зрители, вие гледате Gplay TV и вие се намирате в началото на края на нашето предаване. И също така в тек сегмента, който е първият тек сегмент за 2018-та. Аз съм супер хайпнат, защото най-накрая ще може да си поговорим за малко технологии. Аз съм тук с No Thanks. Ех, майко. Привет на всички зрители. Да, много ми е интересно, когато има такива конвеншени, всякакви неща свързани с нови технологии, нови джаджи, а те буквално ни удрят на 200%, уважаеми зрители, защото виждате, че супер често се случват такива неща и виждате колко технологиите просто бързат напред и ни предлагат все нови, все по-сцепени, все по-яки неща. Е, сега Стак е подготвил така различни неща, които ще обсъдим, ще ги видим, какво се случва, какво може да очакваме, дали ще е готино, ние ще ви споделим нашето мнение, дали на нас ни харесва, дали не ни харесва, вие може да споделите вашето мнение и така въобще ние ще се забъркаме с първото тех сегментче, както Стак и каза, за 2018 година, което ще обсъдим именно тези неща. С какво ще започнем, бац? Еми, с какво ще започнем? По-скоро с тенденциите. С тенденциите, които има сега на CES по-скоро, което са персоналните асистенти, също така контролирането на всичко с глас. И това всичко включва кружки, хладилници, печки и нали, каквото друго може да се сетите. Така че всичко по някакъв начин интегрира най-големите персонални асистенти, които са естествено Google, нали, което е OK Google. Другото, което е Alexa, което е асистента на Amazon и малко имаме от Bixby, ама Bixby е някакво, но и Cortana също е силно. Но да, главните са Cortana, Amazon и Google. Но пък Google, доколкото разбрах, са изкупили абсолютно всички билборди в Лас Вегас, които са могли да се докопат и всичко е навсякъде OK Google и така нататък. И между другото, пуснали са за коли и работят с всякакви коли. В смисъл, производители на автомобили, то с доста от тях, за да може във всяка една нова кола таблета, който е вътре, да е активиран с Google Assistant. И ти се логваш с твой акаунт и можеш да си правиш вече всичко вътре, и нали, което включва също и Google Maps и какво ли още не. Така че вече няма да има нужда да се подказваме. Мисля, вече няма да има нужда да се гледаме на телефона, какво става. Знам, всичко е толкова хай-тек и всичко толкова ни залива. Да. Но и аз почвам. Сега примерно гледах точно за някакви смарт кружки, защото Стак ви каза. Ми то има всякакви такива неща и са супер интересни и супер забавни. Примерно, мой колега искаше да си купи хладилник нов. Да. И аз може би съм го споменавал това и в предни такива издания за разни тех сегменти и попаднахме на някакъв смарт хладилник. И сега естествено това ни става интересно. Какъв е този смарт хладилник, какво става? Ти като си слагаш някакви неща вътре в хладилника и то ти казва, примерно това нещо не е вадено 2 дни или примерно морковите, които си купил преди 3 дни, вече трябва да ги сготвиш или трябва да ги свърлиш, нямаш хляб или нямаш нещо такова и всичко това нещо ти излиза на телефона, таблета или устройството, което ползваш, докато отиваш на работа, докато се връщаш от работа, т.е. ти да си знаеш, не е нужда да мислиш какво се случва в твой хладилник, твой хладилник си говори директно с теб. Всякакви такива неща има, да, супер много смарт устройства и тези изкуствени интелекти, които разработват различните Google, Amazon и така нататък, работят с тези устройства, за да ни улеснят живота. Да, и може да се вържа към точно към персоналния асистент на Google. Да. Така че да, естествено Sony са обявили някакъв нов проектор, който е късофокусен, който е на 4K. Видях го, дето е 30 000 долара. За този ли беше? Да, той е супер изи, баце. Достъпен проектор. Култовото е, че той е като масичка. Реално така стоя, това го видях. Казах ви, аз ще знам някои неща. Той е като масичка и си го слагате, значи представете си, имате някаква голяма бяла стена и си слагате една масичка. Той е супер, в смисъл, виждате тая нашата маса, представете си някаква много тънка такава масичка, по-скоро като някаква лавица или как да го нарека, нещо мъничко и това нещо, като вие го доближавате до стената и то на пръв поглед изглежда като нещо, на което може да се сложиш там, при някаква цветенце, примерно да се сложиш такова нещо. Да, сено е някаква малка колонка. Малка поставчица. Да. Но това нещо всъщност, бум, проектира някакъв супер солиден, супер качествен образ върху тази бяла стена. Да, и то с много голям размер.
с много голям размер, 65 инча, примерно. Или пък, нали, зависи как го напишете, но 4K и то 65 инча е някакво супер сцепено. А може ли към моя екран да видим за какво става въпрос още? Тук е толкова модерно. Да, така, имаме в света на автомобилите и на транспортацията. Примерно имаме нова, нали, естествено, много модели и прототипи на електрически коли, което също е много яко и много, много голяма тенденция в последните години. Така че имаме някакви нови електронни коли, които имат към 400 мили рейндж или което е към 900 км, което е много добре, отиваме до морето. Имаме self-driving коли, които са на лифт. Малко да зумнем, да ще зумнем. Да имаме коли, които сами се управляват. И естествено, лифт е като Uber. Реално може да си оставиш колата и да кажеш, ей, я ти сега ще работиш като такси, тя колата отива сама, вози някакви хора и после се връща в гаража обратно и няма никакъв проблем. И те са... Да. Това ми звучи mind-blowing направо. Еми да, обаче е реално. В смисъл, това беше само прототип, обаче сега показва готов софтуер и готова кола, която е екипирана с това нещо. Или по-скоро се надява това да стане. Тоест, ти може вече може да си направим таксиметрова компания самостоятелно. Да. И аз да съм. Тя колата ти е някаква. Да имам, примерно, ако си някакъв много голям богаташ, купуваш си примерно 200 такива коли. А ги пускаш. Правиш таксиметрова компания, аз си имам сам. Кой няма работи проблем при теб? Никой. Аз съм си. Аз сам си. 200 коли и си работи. Кой работи и малко охрана, и това е. Не знам, мене много ме притеснява. Така, това е малко сайд ноут. Много ме притеснява, че замисли се, всички тези работи, като служба, като човек, продавач, касиер и някакви такива неща, усещате ли как малко по малко почват да могат да бъдат извършвани от роботи? И, да. И това супер много работни места по целия свят ще намалеят именно с тези технологии, с тези неща. Защото не се изисква някаква особена мисъл, не се изисква нещо по-специално, а при човека винаги има грешка, при човек винаги може да сгреши, човека винаги може да е недоспал. Да. Докато това е робот, който те замества на 200% и винаги е по-добър от теб и винаги смята и прави всичко по-добре от теб. Да, но се учи по-бавно. Веднъж научили се, обаче край. Почва да става кофти. Да, между другото, една от най-големите индустрии е на шофьорите. Адски много хора са шофьори. То не е само на коли, в които ние може да се превозваме, ами и на тирове, на кораби, на всеки такива неща, на влакове, на самолети. Защото това са огромни индустрии, за да може да се случват някакви доставки. И е това е... Когато тези неща почнат, тогава ще стане много лошо. Както и да е. Има някакъв хеликоптер, който може да бъде air такси. В смисъл такси по въздуха, но хеликоптер естествено напълно автоматичен. Сам. Да, купувам си хеликоптер и го оставям той да е. Ти там с твоите коли, окей, аз си взема 200 хеликоптера, бац. Ти ми звъниш, бац, и ми казваш, Коце, моля дойш до нас. И аз такъв, ай, бац, не ми се занимава. Къде сега ще излизам? И ти такъв, не, просто се отвори прозореца, мой хеликоптер те чака пред вас и просто се качи и ява в нас. What the fuck, man? Samsung са показали 146 инчов телевизор. 146. Но Тенкс, ти можеш да си представиш 146 инч телевизор? Не мога. Не можеш, не нали? Са супер. Аз наскоро си взех така голям телевизор и се струва голям, и нали? И струва много голям, да. Това е 160... два пъти и отгоре по-голям. Да, 146 инча е прекалено. Но да, 4K естествено използва микро LED, което има някакви предимства спрямо OLED, което дори не знам как успяват да го направят, но по-висока светлина може да излъчва и по-добри цветове и се намалява риска от бърнин. Но както и да е, 146 инча. Окей, няма проблем. Няма проблем. LG са пуснали 65 инчов OLED телевизор, който може да се навива. Това с навиващите се телевизори не е ново. В никакъв случай не е ново, но все пак е 4K, OLED, еди какво си. Да, виждате ли го от картинката как се подава, той се навива вътре на кръгче се едно. Това е картинка. Това е като една ролка вътре, което е скрито и това реално се развива и излиза нагоре и после като влиза надолу се навива. Да, и подзаде може да си имам нещо. Култо е, бе. Култо е. Да, всъщност. В интересна истина, Саши, Samsung, това не е обявено на CES, дори по-рано, най-вероятно ще пуснат за Корея,
телефон или там за Азия, сега да не конкретизирам Корея, за Азия ще пуснат телефон 2018, може би, който ще е с чупещ дисплей, нали, на 2-3 места. Именно поради просто причина, че отдавна технологията дава възможност на самия дисплей да се огъва. И да проблема се набива. Е, да, проблема е, че останалия хардуер не може да бъде сгънат, нали, защото е такова. И те сега ще направят някакъв, който ще може на 2-3 места, т.е. там ще ограничат хардуера, ще остават само дисплей да има там и там ще може да се сгъва. Това е просто така допълнителна информация. Сгъвам телефона, вече. Ма не, защото, замисли си, ако го направиш тук на 3, ти мога да го сгънеш и този телефон да стане такъв, просто малко по-дебел. Да, бе, да, и става като кибрид, примерно. Кибрид на кутийка, такъв телефон. Култо, култо. LG са пуснали някакъв OLED каньон, друг телевизор, който е... Ей, какво си, някакъв много як. Мисъл, всъщност не разбира. А, не, това е... Клъстър от 92 телевизора. Да, от 92 4K телевизора. Това са, които няма... Това няма... са някакви видео стени, буквално, да. Ако искате да... Това е... Това е too much for this shit. Това ще ми е... Антрето. Е, така ще го направя в телевизори. Добре, бас. Няма проблеми. Добре, я да видим какво има някакви коли тук. Emotion Electric Car. Има крава! Баце, това е paid content by UBS, обаче е крава. Да, съгласен съм, че е крава. А, Razer Project Linda. О, да, това ми говориш, Зинга, за това. Това е супер интересно и аз много се хайпнах. В смисъл, гледах ли на видеото на Linus и викам, омага, това всъщност не е чак толкова зле. Реално, новият телефон на Razer може да го сложите в шаси на нещо, което е лаптоп, но всъщност не е. То реално е празна опаковка и в момента, в който боднете телефона си там и го оставите, и то целият компютър светва и става на лаптоп. Нали, работещ на Android, да не се залъгваме, но все пак и почнем да използваме телефона за тъчпад и поне според мен може да се използват някакви, мисля, да се вършат някакви бизнес неща, примерно да се пускат имейли, да се пише някакъв Word документ, да се пускат блокпостове, примерно, или пък сме на някакво място и трябва бързо да репортваме някакви неща, които се случват. Варя си го това, остане с телефона, цък, той телефона ми има 4G, има се всичко, има 4000 мА батерия, като и между другото и шасито също си има допълнителна на батерия. Има допълнителна на батерия, да, има възможност да си боднем и мишка, ако искаме и така нататък. Така че изглежда яко, но каква ще му е цената, не се знае, защото първо е на Razer и нали, понеже е хубава, известна марка и така нататък, плащаме допълнително за марката. Клавиатурата свети в RGB там и какво ли не. Екрана е някакъв много як. Така че дали някой ще даде, да кажем, $1000 или в български пари 2000 лева, за да може да се използват Android лаптопчето. Малко е малко странно. Несигурно дали ще го направим, но важното е, че Razer ни предоставя такава възможност. Има го, ако има го, желание да. И може да се възползват от това, ползвайте го. Да. Дел са пуснали някакъв нов XPS 13, който е супер тънък. Те са им супер мънички тия, да. Супер тънък. Има и някакви други лаптопи, които се появиха. Сега събрех вече, кои са Acer, Asus, какво ли още не. Но въпросът е, че имаше един от тях, който говорят най-тънкия лаптоп. И викам, окей, whatever. Нужно ли е да е най-тънкия лаптоп? Да. Не. Но, да. Най-тънкият лаптоп, отново стана най-тънкият. Някакви роботи. Има Sony Aibo, което е най-кют играчката на годината. Което е някакъв... Мисля, той е кученце, което е робот. И се показа, че го имало и по-рано. Но сега... Не знам, виждам, че отдолу има патица, но да. Кажи за кучето. Също смани го това. Да, има има патица, ба. Той робот е... $2000 за някакво куче, което може да го контролираме с звук и има някакъв Smart Intelligence. Манете го този робот. Какво правим с патицата? Баци, има Special Aflac патица. За... Омага, а това е за... Това е специалната патица. Това е за хора, страдащи от рак, болни от рак, които са подложени на химиотерапия. И това е някакъв нов приятел за тях, който се нарича специалната Aflac патица. Той мек робот, който е плюшен, е направен за да помогне на тези, които се борят с рак и особено деца. Като ти можеш да, мисля, ти храниш го това, къпеш го и еди какво си, имаш някакъв ап и то е пълно с RFID чипове и емоджи карти. Все тая. Имаш,
имаше патица, но things да. Went very dark. Да, да, много тъмно. Между другото, ако не гледате, гледайте Games Done Quick в Twitch. Ще продължи още цяла седмица и те се борят за мисъл, даренията им там, целта им е за рак. В смисъл, за да помогнат на хората, които страдат от това или да, да, го, да разбират по-рано, че са болни. Но както и да е, има, да, ето смарт устройства, Lenovo Smart Display е отговора на Amazon Echo, което да, в смисъл, това пак съм сигурен, че някакъв... Да, точно. Това е устройство, което е пауърнато от Google Assistant, обаче има и дисплей. Реално е някакъв умен таблет, с който можеш да си говориш, но ако не ти си говори или смяташ, че с пръст или с екран да. Ще го направиш по-бързо, има и тази възможност. Да. И така, 10-инчово таблетче, което е яко и Nano Leaf Remote. Това дори не знам какво е. Нямам идея какво е. Чакай, да го покажем? Няма да го показвам. Какво друго имаме? О, имаме VR. О, VR HTC Vive Pro. Аз супер много се нацепих. Между другото, аз даже видях, че HTC твитнаха, че ще пуснат нещо на CES, нещо супер пикантно. И казаха за New Year's Resolution и викам, ооо, тук сега ще има нещо сцепено. И действително са дигнали резолюцията. Дигнали са резолюцията с 70%, което е омага много, но не е и чак толкова много, че VR-а да стане супер реален, нали, смисъл, пак е реално, да, ама не е някакво гига реално. В сегашния VR, ако не сте пробвали, заповядайте... Лоу, пак ли пища аз? Да. Да, лоу, аз пища от нищото. Чакайте, че е сложно. Ако не сте пробвали VR, елате на Let's Play или на Gaming Weekend, винаги имаме VR и те са напълно безплатни, нали, след като влезнете в събитието. За да ги тествате и да видите за какво става въпрос. Обаче те от вас, които са пробвали, знаят, че примерно текста се чете малко по-трудно, отколкото трябва. Малко е замазано. Примерно отляво и отдясно е не е точно както е в истинския свят. Смисъл, не е някакво кристално ясно. Виждат се пикселите, примерно, ако се загледаш много, много внимателно и си такъв. Сега яко е наистина, ама не. Но има къде да се подобрява. Да. А сега са подобрили много нещата, понеже нали, резолюцията е по-висока. И също така има един модул за безжична връзка, да. Който работи и с стария Vive, и с Pro Vive. И Pro Vive също е с по-балансирана тежест. Като цяло да, начина по който си го наместваме на главата е много по-добре направен. Освен това има добавени слушалки, както има в Oculus. Тоест модифицирали са това, като главно са наблегнали на комфорта за това как ти стои на главата и центъра на тежестта къде да пада. Аз лично първия път, когато си сложих HTC Vive, винаги ми прави впечатление и на хората, защото нали, по нашите събития вие идвате, слагате това и казвате, тук ми е размазано нещо, не ми е както трябва. И с финните настройки обикновено не се оправя. И аз ви казвам, насложи си го някакси малко по-надолу обикновено. Да. Намести го надолу. По-надолу. Ето точно този център на фокус и така нататък е направен по-добре. Тоест сега ще може по-добре да наместваме това и по-добре да си го сложим на главата, за да е по-готин експириенса ми. Да. С прото. Което е много силно. Абе, в крайна сметка супер много искам да го пробвам. Искам да го пробвам. Много искам да го пробвам. Да. Защото да, факт е, че ние с Таки, нали, тук имаме достъп до това. Едва ли не всеки ден може да го пробваме. Знаеме много добре как изглежда. Да. И ще направим много добре разликата между едното и другото. А между другото, как 70% буст в резолюцията до някаква степен е близко до това, че колкото преди е било за двете ви очи резолюцията общо, която се дели на половина за по едното око, сега все едно имате толкова за всяко едно око. Да. Почти, нали? Не е същото, но да. Което е много, много, сериозно, много сериозно развитие. Да. Така, че... Ще го видим и това. Готино. Пръщи ми микрофона от телефона. Ами, сори. Както и да е. Но, да, новия Vive Pro, супер степена работа. Добре, да видим какво ще има. Добре, в този сайт, където си пезо няма повече неща. Но това не ни пречи да продължавам да в някакви други сайтове да гледам какво става. Да, Intel и AMD направиха колаборация, баце, което е супер странно. Да. Наистина, ние знаехме за тази колаборация от по-рано, но вече имаме прототип на чип, който е с Intelски процесор и с AMD Vega видеокарта. Така че, ех майко,
бих казал аз. И те са на един чип, който е свързан с DDE, с PCI Express такова връзка, за да има перфектна комуникация между двата чипа и да няма никакъв проблем. Така че да, и с това нещо ще правят, освен на таблети, които ще имат някаква супер много мощност, и лаптопи, които ще са с Intel процесор, AMD видеокарта, които са на един чип, в смисъл не са отделни, ами са на един чип. Има възможност, между другото, и Lenovo да се възползват от тази колаборация. Може. Но повече в бъдещето ще ви споделя. Нали може, знаете, да, че съм посланник на Lenovo. Също имаше и примерно няколко минути отдели CEO-то на Intel, за да се извини. Добре, бе, значи като затворя няколко пъти, трябва да ми звъните още 10 пъти, така ли? Holy shit. Случва се. Някои хора не издържат. Някои хора не издържат. CEO-то на Intel. А виж тук споменават за Lenovo. Да, това е за таблетчето. А, това е за... А, добре, че да, това е за таблетчето. Да. Но CEO-то на... Да, това е за таблета, ама май прекаляват. Да, прекаляват. Извини се за тези бъгове, които има в последно време за процесорите им. Между другото, не забравяйте, че накрая ще изтеглиме две такива чаши на Intel. За вас, тези, които пишете в чата. Да, но да, извини се, че все пак не са знаели уши или не са могли да предвидят този бъг, който се е случил и така нататък, но в крайна сметка само сървърите са засегнати от това и то с към 30% производителност. Но другите не са чак толкова. Така че ние геймерите сме окей и мисля домашните потребители сме супер файн. Няма никаква разлика. Някой много иска да се свържи с тебе, баци. Баци, ами да, ама не разбирам какви са тези хора. Panasonic имат някакви нови неща. Кво имат Panasonic? Някакъв телевизор, OLED телевизор? Да, OLED телевизор, който е 100 инча. Ами окей, найс. 4K, Ultra, HD, Blu-ray. О да, Qualcomm, те, които правят... Мисля, правят процесорите и правят цялата вътрешност на телефоните ни. Реално всеки е с Snapdragon, еди какъв си модел. Примерно да, SA 835 е най-новия Snapdragon модел. Обаче, тези пичове до сега бяха само в този бизнес. Mm-hmm. Сега чиповете им ще захранват целия мозък и нали, вътрешните части на коли като Honda, на коли като Jaguar и Land Rover. Какво не разбират от Airplane Mode се пуска, бача? Какво не... Тук какво става? Някой си е поръчал песен явно. В чата или не знам. Да, чиповете им ще пауърват... Прости, къде ме върна, брат? И ти чип... се! Неща. Не издържат. Samsung са обявили A8. A8. Обаче S9... Бале, чата избухна. Нищо няма да бъде. Прав си скърти си за тази песен. Прав си скърти. Така, да поговорим все пак за тек неща, а не за телефони. Има нова Xperia от Sony. Окей. Okay. Никво има, нищо повече. Така че да, абе, няма чак толкова много гига, ултра, мега, турбосцепени неща. Ама те сигурно, защото някакси тия конвеншени почнаха да се случат много често, не мислиш? Малко има, по-често се случва. Да, има някакси и те са на, нали, не само на един, много конвеншени, на много места, през като че ли за мен лично стават често. И може би вече то няма чак толкова много неща, които могат да обявят. Те почват да обявяват някакви безумни неща, които... Не съм сигурен колко от тях ще ги ползваме изобщо, нали? Но факт е, че има и много интересни неща. Примерно за Vive, от всичките неща, които споменахме до сега, освен за Vive, за какво друго съм хайпнат, всъщност ще я да помисля. Vive ми се струва най-интересното. В смисъл, защото имаме най-пряк достъп до него. И на мене Vive ми се струва най-интересен и също и
Google, мисъл това, че има супер много устройства, които имат вече умни асистенти и така нататък. И тая новата работа на Razer, която е с телефона им. Но всичко явно почва да се фокусира върху мобилния свят и върху това да ни е по-лесно по някакъв начин. Примерно коли, които сами се карат, да. Коли, които винаги са вързани към интернет. Някакви други неща, които ни помагат да си... Добре, представи си някой ти хакне да колата. Живеем. Еми, то се случва между другото. И ти такъв си я гледаш, защото ти 100% защото имаш такава кола, ти мога да видиш къде е, нали, всеки един момент колата. Да. Виждаш, колата ми тръгва към Бургас, примерно. Тръгва към Варна. Към Китай. Колата ми се решава. И аз такъв, какво става, кола, плиз? И няма, маце. Колата ти пътува. Да, отвлекоха ми колата. Обаждам се в полицията. Отвлекоха ми колата. Какво става? Обаждам се. И те търсят шофьора, шофьор няма, тя сама се движи към. Да. Обаждам се на някаква такава. Ти представиш си върна. Ама да, аз въобще няма да се учуда. Да, добре, да теглиме, кой ще подготвим печели. Подготвям се да изтегля, само ми дайте шанс да се логна в TeamViewer. Защото все пак. Не бе, той е логнат, обаче аз на моя компютър съм сложил брояч, такъв смисъл следи Twitch Giveaways, там от началото на предаването съм го пуснал, за да няма някой, който да не е записан, защото сега са записани 181 души. А ако го пусна от лаптопа, трябва да караме всички да пишат. Така, добре, чашките. Първата чашка. Виждат ли хората в... Да, ето. 200 чашите. Много са яки между това, аз завиждам благородно, защото аз искам така чаша, ама няма. Чашата е яка. И праси иска така чаша, ама вие ще ги спечелите тези чаши. Добре, хубаво. Виждат ли хората? Да, виждат. Добре. Subscriber лък, да го правим ли 2Х? Правим го, добре. 2Х без админ, мод и став. Защото няма как. Кой взима първа чаша, майк? Нека да видим. И това е Стивън. Стивън, честито. За първата чаша. А той е и съп и ево. Ево да, да, гъга тоест, Стивен. Това е Ствен. Ствен. Също знам как се чете. Сигурно е Ствен, да. Е Ствен. Извинявай, Ствен. Но си мисля, че е Стивън по-скоро. Добре. Да, може би. Roll Again и вторият е Sim Soma. Така че една. Sim Soma, ево. Едната чашка отива при Стивън или Ствен, а другата при Sim Soma. Така че честито и на двама ви. Благодарим ви, че ни гледате и че сте тук активни с нас в чата. Да изпиете чайче, кафенце или каквото друго има за пиване с кеф от тези чаши. И да знаете кои са най-високите перформанси в света на процесорите. Капа 1-2-3. Най-високия single core clock перформанс. Така да го кажем. Добре, аз мисля, че е това за сега. Да, смисъл не, със сигурност на CES има 1 000 000 неща, но всеки един от вас може да влезне, да прочете, да разгледа. Ние решихме да изберем някакви неща. Стаки реши да избере някакви неща, които да споделим, да обсъдим и така нататък. Вие, ако гледате това нещо в YouTube, може да напишете коментари какво супер интересно нещо сте видяли на CES и ние не сме го споменали, за да може и ние да научим нещо от вас. Плюс това, не забравяйте, че CES продължава. Реално това не е края, ми ние правим този епизод в момента по средата на CES. Остават още 3 дни, така че там може да се случат още куп други луди неща, за които дори да не сме обрели и дума сега, така че извинете, ако сме пропуснали нещо, което сте разбрали за него в четвъртък или в петък. Да, така че благодаря ви, че ни слушахте. Това беше първият епизод на Gplay TV за 2018. Адски много се кефиме да сме обратно тук. И се надяваме вие обратно да се върнете и следващата сряда отново от 7 часа, където отново ще заговорим за супер много игри. Ще направим списък на филми, които очакваме да се появят през 2018. Пак ще направим нещо с игри, може да покажем някакъв геймплей. Ще видим, аз всъщност със сигурност ще покажа геймплей на една нова видеокарта. Така че ще се видим следващата сряда от 7 часа. No thanks, нещо да кажеш. Пожелавам приятна вечер на всички. Следете сайта и Facebook страницата Gplay TV, за да може да разберете и всеки един, който стримва от нас, къде да го намерите. Да, още веднъж е huge респект на Хирото за този мега сцепен подарък. Много сцепена 2018 на всеки един от вас. И не спирайте да геймите, защото е много готино да седнеш и да си подсъкаш и да си починеш от всички напрежения. Да. Пожелавам приятна вечер и елате другата сряда на twitch.tv/gplaytv1. Чао, чао от нас. Чао.